19 октомври не е единствен ден в годината, в който трябва да се сетим, че можем да помогнем на друго човешко същество. Това каза Неда Карска по време на посещението си в административната сграда на община Тунджа. Пореден път ви благодаря за даренията, които правиш за нашите деца, за нашите млади хора. Това е изключително важно, да има такива добри хора. Всички да помагат, защото когато се обединим усилията в подкрепа най-вече на такива хора, които се нуждаят от подкрепа на други от общността, тогава по-лесно се преодоляват всички проблеми. Благодаря ти още един. На 19 октомври отбелязваме Националния ден на благотворителността. Този ден е просто повод да си припомним колко е важно да подадем ръка в труден момент на даден човек, каза още Неда Карска в кабинета на кметът на общината Георги Георгиев. И аз също ви благодаря и искам да изкажа така моята благодарност за това, че ви сте организирали и не забравяте тези хора в нужда. И въпреки препятствията, които административни има общината да помогне на това дете, ви сте направили всичко възможно, за да бъде подпомогната и желая на Петя оздравяване.